Сега най-сетне успяхме да ги заловим, а сега да се насладим на смъртта им. След като ми помогнахте да ги заловя, вече са мои. Какво? Не! Ей ти там, залови раз. Не можеш. Ти си от моите. Не за дълго. Сега го хвани. Чакай, не. Ах, колко сте жалки. Не, ти си жалкият тук. Ти си един страхливец и измамник. Не аз съм паднал на колене и не аз съм завързан, така че... Не ти грешиш. Синдар! Я така, какво си имаме тука? Не. Джей. Какво? Ето пак вие загубихте. Не сме. Карлов, сега! Още ли има? Джей, ти си. Не.